Oh, let's break it down. Здравейте, мияци, и добре дошли в Blizzard World. Нашите мили хора от Blizzard пуснаха новата карта с името Blizzard World и с нея дойдоха новите скинове. Нека ги проверим. Преди да започне нашето модно ревю, нека ви кажа, че тези скинове не са специално за някакъв евент, винаги ще ги има, така че не е нужно да си харчите последните пари за лутбоксес. Та нека започнем с Дива. Дива има един много сладък скин, много хора, главно момичета, го очакват, но вярвам, че не е само момичета, а именно Black Cat. Даже си има своя опашка, много е готино, много хубави детайли. И Дива е руся. Нейното пътлаче има, даже и малка топчица и сладко котенце. Моята оценка за костюма на Дива Black Cat е много сладък. Продължаваме напред. Следващия е Doomfist. Doomfist има един скин, а именно Black Hand. Не съм фен на Doomfist, но определено бих го заиграл. Много готини детайли. Много е страшен. Не бих искал да ме види в някоя тъмна улица. Тук прилича на Genji. I need healing. Та моята оценка за Doomfist е cool as fuck. Продължаваме напред с нашия любим човек от Япония, Ханзо. Ханзо има топът доста нетрадиционен костюм, а именно кабуки. Доста е шарен, доста прилича на мартеница. Харес ми, че има все пак този път шапка, доста различен костюм от обичайните му. Нека видим и неговия лък. Моята оценка за Ханзо кабуки е It's okay. Следващия е Junkrat, нашия мил човек от Австралия. Junkrat получава Epic Skin с името Caution. Ако трябва да бъде честен, очаквах нещо повече за моя мейн, но не може всички да получаваме това, което искаме. Хубави детайли, хубав контраст, но моя костюм по-ми кефи. Оценката ми за Caution костюма на Junkrat е разбито сърце. Следва идва нашия човек, нашия любим DJ, Lucio. Lucio има най-лякия за мен костюм, а именно капоера. Яки детайли отново, Blizzard-а не са се постарали този път. Постарали се даже да има повече от 3 дреда върху косата му. Ето просто какви уникални детайли, оръжието му от дърво направено, бамбук, не знам цвета, но определено оценката ми за капоера е Oh yeah, baby! След това имаме Макри. Костюма на Макри е епик и се казва Royal. Както виждате, е нищо особено. Тези сините тубички или какво са тук тръби, повече прилича на Мистър Фриз от Батман поредицата, но оръжието му не му е лошо. Така че оценката ми за Royal Макри е ме. След това имаме Мей, милата душица от Азия. Мей има своя костюм от краткото анимационно филмче Rise and Shine, ако не се лъжа, се казваше Echo Point Antarctica. Судурче, доста хендмейд неща. Нека видим оръжието. Така, имаме сешуар, имаме бита сметана. Определено бих дал гифче оценка Судурче. Идва ред на Ориса. Ориса получава един легендарен скин, който се казва Immortal. С Фара биха станали много як тандем. Играя с Ориса, но определено бих я пробвал с този нов костюм. Уви, нямам пари, но ще си набавя. Оценката ми за Immortal Ориса е Fuck yes! След това имаме Фара. Готината мацка от Египет получава доста тематичен костюм. А именно ASP или ASP, не знам как трябва да се чете. Тук наистина Blizzard са се постарали много. Най-после получава костюма, който тя заслужава. Хареса ми прическата, хареса ми златото, хареса ми най-древния детайл. Тук просто го изпипали перфектно. Дай да видим оръжието. Моята гиф оценка е трябва да го имам. След това имаме Reaper. Нашия студен мъртвец с голямо сърце получава един много як костюм и неочаквано е епик, а не легендари.
А именно Hellfire. О, yeah. Доста крещящ костюм и доста плашещ. Но определено ще се замисля да игра по-често вече с Reaper. Пък кой знае, мога да стана Reaper main. Оценката ми за Hellfire Reaper е... О, yeah. След това имаме нашия мил германец Reinhardt. Reinhardt получава костюм от краткото анимационно филмче. Забравях му името, за съжаление, Crusader. Тук виждаме млад Reinhardt, рус, енергичен и без болки в кръста. Дайте да видим неговото оръжие сега. Готин чук. Определено не бих искал да затана на пътя му. Оценката ми за Crusader Reinhardt е Hot Damn. След това идва Roadhog. Той получава своя костюм Butcher, който според е вдохновен от Diablo. Fresh Meat. Не искам да знам за кое месо говори. Страшен, определено, като винаги е страшен. Винаги ме е бил страх да се бия срещу него и ще ме продължава да ме страх да се бия срещу него. Дай да видим оръжието. О, да. Череп, кости, кука, с кръв по нея, май. Има си всичко. Оценката ми за Буча Roadhog е... Страх ме. След това имаме Симетра. Този път Симетра няма нищо особено. Има един епик скин, който се казва Peacock. Сладък е, стилен е, но единствено според мен феновете на Симетра биха си го взели. Оръжията имат такъв леко, сякаш металик ефект. Оценката ми за Peacock Симетра е... Ме. Идва време за нашия голям швед Торбьорн. Торбьорн получава Warcraft костюм на името Магни. Ое, вижте колко е секси с тази брада, с тази кука, с този чук. И вижте какъв е стилен, има си на метало. Бронята е много яка, направена от истинско желязо, не на марина. Оценката ми за Магни Торбьорн е... Ое, бейбе! След това имаме нашата секси французойка Widowmaker. Widowmaker получава костюм вдъхновен от StarCraft, а именно Нова. Тук виждаме за първи път в Overwatch Widowmaker да е руса. С готи костюм, с готи снайпер, краката си винаги яки, както винаги, дълги и секси. Дай да видим оръжието. О да, какво сладко пепче. Оценката ми за Нова Widowmaker е определено си заслужава. Идва време за нашата руска машина Заря. Заря получава костюм на име Варварин, Барбериан. Аз въобще не се кефа на Заря, но този костюм определено би ме накарал да си променя мнението. Това може би е първият костюм на Заря, който да ме кефи. Горката коза, но определено е намерила по-добра употреба. Оценката ми за Варварин Заря е... Найс! И за финала имаме нашия любим духовник Зенята. Той има епик скин, който се казва Carbon Fiber. Готин е, хареса ми контрастът зелено-черно, но определено костюм от Хелуин по-ме кефи. Оценката ми за Carbon Fiber Зенята е... It's okay. Освен костюми имаме няколко и хайлайт интрота. Много екшен, много чудо. Трансформер, като винаги. Ох! Определено аз го усетих този удар. Yeah! Мърси има емот Парасол. Определено не бих издържал така, ако ме нърфнат 1000 пъти. Cool as ever. Това е препратка за краткото анимационно филмче, ако се сещате. Най-вероятно нещо съм изпуснал. Ако е така, напишете в коментарите. Все пак Blizzard пуснаха доста неща този път, за което е еволата. Така че, нека видим малко геймплей на новата карта. Blizzard World. Oh my god. She's so overly in love with Blizzard World. I'm gonna try a Lucio. With his new cool skin. America! Fuck yeah! Обаче приема ми кефи оръжието на това. На Lucio. Please delete new diva skin. No! А? Кой ще гам карти?
Йоло! Where are we going? Objective A. I have no idea where Objective A is. Me too. Bitches! I'm dying! Oh shit! Damn it, I died. Oh, I'm still alive, bitches! I'm dying. Come here, dying, come here. I can't. You're killing me. Softly. Woo! Oka! Kill them all! I tried. Kill them all! Oh, I died. Hanzo! What the fuck, Hanzo? Focusing that... I'm on fire! Shit! I died! How? How the fuck? How the fuck did you die? I was there. What is everything here? Опа, всички, всички ще ни дарат отзад. Всички ще дадат отзад. Отзад. Ба, български. I said, уйди мека. А, той е Ханзо, как се опитаме на бия глава. О, отзад зад мен има някакво. Оу, как убих. Да, изяж ги, изяж ги! Nice tail you have there. I know, it's wiggling because I'm happy. Shit! Oh shit! Умря! Чувам от някъде! О, ето го! There is this bitch! Shit, I lost him. Дай убий ги! А така е, браво бе, живот. Идвам за малко хилс. Идвай, идвай. Use me. Use my body. Шат! Умрях и аз съм on fire. I'm actually not dying! He wants to kill me. That Hanzo. Yes, thank you. Thank you, shrimp. You're a mighty shrimp. You're a very mighty shrimp, shrimp. Woo! We are doing this! Yes! I am in their spawn. I made a huge mistake. Shit! А така? И? Е, нищо, пак добре. Crazy Saskia, обихя. Dying! No, no! Нямам си мек, нямам си котка! Oh no, Shrimp is dead! I'm here! Shrimp is dead! Ти дестрой та дива, беби дива, беби дива, go kill her kill. О, Jesus! Too much chaos! God damn, Hanzo! О, he's on to me, he wants to kill me. Shit! Тук е имало дъвка, бе. Давайте, team, дай всички на on point. Дай, можем. О, е така, браво. О, yeah! О, да! Oh, Jesus, we won! Oh, yeah! Oh, yeah! That was our first try! Сефтето ни е успешно! Да, не мога да повярвам! Виж колко съм епича! Да, да. Добре. Мали, 5 минути си седял на пейлода. Аз бях мега кенсър на него. О, дефенс. Then Torbjorn time. I'm gonna put my turret. Inside me. Inside me. Yes. Давайте, тим. Опа, диво страни, диво страни. Колко страни, каква страна? Дясно, дясно. I killed her. Браве. Shit. Аз се навлях сам. Fuck. О, набих и най-зверския хедшот евър! О, пак и набих най-зверския хедшот евър! How is this possible? It's the skin! It's the new skin! Мале, набих такъв хедшот на тази мърсич няма на къде. How am I playing like this? You are possessed! Are you my girlfriend? No, it's her twin sister. The one with the skills. Пази се! Пази се. I triggered somebody there.
А така, давайте назаде. Push them back. Давай, Турет, мачкай. Мачкай, Гришо. Тая фара really hates me, окей? Okay? Ти везон. Ей, бяхме 17%, тъй че ще доживя. О, е, Мърси's mine. А, Soldier отгоре да е. Не мога го оцелвам, но това е съвсем друго просто. Shit. Stop walking, you goddamn soldier. Постоянно ме петко отгоре е Мойра. Та пивка тъпата, може ли някой да я убие? Оп, аз не знам къде е. Аха, видях я. Тя дойде някой около нас. Готово. Айде да умри бе, Дъмбълдор. Дъмбълдор? That was nice. Не се казва така. Не. А как се казва? За кой говориш? Дъмбълкор се казва, извинявай, Солджера. Let us win for the love of God, yes. Дъмбълдор. Nick, his name is Dumbledore. О, аз съм! Ей, браво, бе! Пиш слаб! Беш слаб! И не дирен и вен кил хърво и да пиш слаб. Конспираси ти мисля.